Здравейте! Вие сте с парти новините от изминалата седмица. Ако сте нови в канала и харесвате нашите продукции, ви приветстваме да се абонирате. Вашата подкрепа значи много за нас. На 10 септември известният български рапър Фире и неговата половинка посрещнаха първото си дете, син, който носи името Богдан Павлов. Изпълнителят сподели емоционалното изживяване с последователите си, като разказа как първото, което е направил след раждането, било да отиде на църква. Там се е помолил за здравето на сина си и неговата майка и е благодарил на Бог за този най-голям дар да стане баща. Фире разказва и за своята връзка с християнската вяра, споделяйки, че е запалил свещи пред икона, пред която самият той е бил воден от майка си като дете. Той вярва, че в този дъждовен ден неговата майка, вече на небето, е наблюдавала и се е радвала за своето първо внуче. Освен благодарността си към Бог, рапърът споделя, че е изразил радостта си по необичайен начин, купил е цветя и бомбони и е черпил хората по пътя към болницата. Когато преживеете чудо, за което сте се молили на Бог, не забравяйте да му дадете славата. Слава Тебе, Господи! Завършва той в своя трогателен пост. Поздравления за Фире и неговото семейство. John Gotti in the hood, Carlo Gambino in the hood, Vito Genovese in the hood, милиони in the hood, чегарни като барут. Милиони отново покачи емоциите на феновете си с новото парче In The Hood. Сингълът, част от предстоящия дебютен албум на Andy Golden, Most Wanted, направи своята премиера на 12 септември и вече натрупа на 30 000 гледания, като зае 16-то място в категорията, набиращи популярност за музика в YouTube. Инструменталът и битът са дело на Andy Golden и JC, като записа, микса и мастера са отново дело на самия Andy Golden, чието истинско име е Андрей Чолаков. Видеото е заснето и обработено от Радостин Събев Шошо, което допринася с впечатляващо визуално оформление на клипа. In The Hood вече се откроява сред публиката със своето енергично звучене и автентичен стил, като дава силен старт на предстоящия албум Most Wanted. Да, чувствам се отлично. Искам тази вечер да бъде различно. Каквото стане тая нощ, си остава тая нощ. И сякаш всичко друго е излишно. На 12 септември в YouTube канала на ACBG излезе новата песен на Disaster и Емил ТРФ "Този момент". Парчето е заредено с позитивна енергия и носи усещането за безкрайно лято, което кара феновете да се наслаждават на топлите емоции и след края на сезона. Текстът на песента е написан от Disaster и Емил ТРФ, а музиката е дело на Disaster и Тишев, който също така допринася с акустични китари. Аранжиментът, миксът и мастера също са извършени от Disaster, което показва неговата многостранна роля в създаването на това парче. Режисурата, монтажа и цветната обработка на видеото са дело на Адвентадор, който е отговорен за визуалната атмосфера, допълваща приятното настроение на песента. Този момент успява да съчетае топлината на лятото и доброто настроение, което със сигурност ще остане с феновете дълго след премиерата. Тейлър Суифт стана големият победител на наградите MTV Video Music Awards 2024, спечелвайки 7 награди от общо 12 номинации, включително Видео на годината и Артист на годината. С тези победи тя вече има 30 награди, което я прави най-награждаваният соло артист в историята на MTV наградите, изравнявайки се с Бейонсе по общ брой победи. Тейлър Суифт отбеляза годишнината от атентатите на 11 септември по време на първата си реч, а по-късно благодари на приятеля си Травис Келси за подкрепата му по време на снимките на Fortnite. Наградите тази година отбелязаха и 40 годишнината от създаването на събитието с грандиозни музикални изпълнения и символично начало, припомняйки емблематичният момент с Eminem от 2000 година. Основни победители в наградите: Видео на годината Тейлър Суифт и Post Malone Fortnite, Песен на годината Сабрина Карпентър Еспресо, най-добър нов артист Чапел Роан, най-добра хип-хоп песен Eminem Houdini.
LL Cool J и Eminem се събраха за новия видеоклип към съвместния си сингъл Murdergram Deluxe, част от последния албум на LL Cool J The Force. Това е първото официално сътрудничество между двете рап легенди, което бе придружено и от визуален проект, вплетащ знаковите албуми на LL Cool J и Big Daddy Kane в сценографията. Видеото започва с обложката на втория албум на LL Cool J Bigger and Differ, който включва хитовете като I'm Bad и I Need Love. След това преминава към гръцко вдъхновеното оформление на Long Live the Kane от Big Daddy Kane. Клипът съдържа също препратки към музикалния видеоклип на LL Cool J за Going Back to Cali и култовата корица на списание Vibe от 1996 година Live from Death Row. Макар че това е първият им официален проект, LL Cool J и Eminem вече бяха на една сцена през 2021 година, когато изпълниха Going Back to Cali и Rock the Bells на церемонията по влизане на LL Cool J в залата на славата на рок-н-рола. Албумът The Force, продуциран от Q-Tip, включва 14 трака с участие на изпълнители като Snoop Dogg, Busta Rhymes и Nas. Според Rolling Stones, LL Cool J остава лирично конкурентоспособен след 39 години на сцената. Изданието също така отдава заслуга на Q-Tip за модернизирането на звученето на LL Cool J, съчетавайки класическия му стил с модерни елементи. Номинираният за Грами рапър Fat Joe пусна новия си сингъл Paradise с участието на DJ Khaled и Anita след впечатляващото им изпълнение на наградите на MTV VMA 2024. Парчето използва семпъл от класиката на Stevie B Spring Love и включва редките вокали на Anita на английски, докато Fat Joe рапира за блажен начин на живот с дамска компания. Заедно с песента излезе и цветен видеоклип, заснет в Манхатън, включващ известната улица Дайкман и клубна сцена с Fat Joe, Anita и DJ Khaled. Видеото бе представено на платформи като MTV Live, Bad Jams и YouTube. Paradise е вторият сингъл от предстоящия албум на Fat Joe, негов първи за последните 14 години, след сингъла от месец август, озаглавен Out of Control с Remy Ma. Това бяха музикалните новини от изминалата седмица. Напишете в коментарите коя новина ви е харесала или дайте препоръка за нещо свързано с рубриката. До скоро!